Тук до мен е Милен Тотев, който е председател на сдружението СОХИДБ, което е организатор на днешното събитие, годишни награди на хазарта Златна пика, както и гала вечер на игралната индустрия. Господин Тотев, какво може да кажете първо за това събитие? То е първото такова по рода си, първото, което вашата организация прави. Какви са вашите първи впечатления? Искам да кажа, че като за първи път събитието много добро. Доста голямо присъствие имаше от чужди компании, както и от членове на СОХИДБ. Около 250 човека мисля, че присъстваха. Не очаквахме така популярност, така масовост от хората. Все пак правим нещо за първи път. Ние сме прохождащи в този занаят, ако мога така да кажа. Мисля, че се представихме добре, наградите бяха добре. Заслужено се спечелиха от компании, които заслужават. Вашата организация е най-многочислената като оператори в нея, членове, така че имате достатъчно поглед над хазартния бизнес в България, хазартния бранш. Какво може да кажете за изминаващата вече 2023 година? Ами за изминаващата 2023 година хазарта мога да кажа, че е стабилно, положението е стабилно, добре се представя, тъй като няма сътресение. Единственото сътресение, което се очакваше да се получи, но то се отложи, предложи се промяна в закона за хазарта. Мисля, че октомври месец излезе новото предложение, което стресира бизнеса и спряха всички продажби, инвестиции в сектора. За моя радост, асоциации се събраха, обсъдихме с Министерството на финансите промените, които искате да се направят в закона за хазарта. Не сме довършили все още закона за хазарта. Има още няколко точки, които трябва да изясним, но мисля, че се стигне до споразумение с МФ и закона да се промени така, че бизнеса да продължи да съществува. Имам пред малките и средните организатори на хазартни игри, защото те са сърцето на сдружението и все пак, ако няма малки, хазарта не мисля, че същия. Как стартираха преговорите в тази гледна точка? Има ли чуваемост от страна на държавата? Ами мисля, че има чуваемост от страна на държавата. Първо асоциациите се разбрахме, изключихме, не точно сключихме, но успяхме да се разберем всички асоциации. Все пак нашата асоциация е главно на наземните хазартни оператори. В другите асоциации участват много онлайн оператори. В промяната, която искаше Министерството на финансите, се засягаше както онлайна, така и офлайна и има чуваемост от другите организации, така че мисля, че се разберем с МФ закона да е по-добър за всички, да има по-големи постъпления в бюджета и да има някакво ограничение за отварянето на игралните зали. Преди година си говорихме с вас и споменахте някои от трудностите, които имат чисто законово бранша, защото това е един много строго регулиран бранш в България. Вижда ли се някаква светлина в тунела? Успяха ли някои от нещата да се подобрят и смятате ли, че в момента климата за правене на бизнес в България е добър? Ами в момента уточняваме нещата, които не успяха да се подобрят, които да се изчистят, които трябва да се изчистят от закона. И да, климата за инвестиция в хазартния бизнес в България е добър в момента, но както ви казах, този закон, който искаха да променят Министерството на финансите, което предложиха те, много стресира бизнеса. Но има чуваемост от страна на държавата и с общи усилия мисля, че законът ще бъде добър за бизнеса, в смисъл за операторите и ще бъде добър и за чуждите инвеститори. Така че да има някаква предвидимост. Когато инвестираш в България, в игрална зала или в казино, да знаеш, че парите, които влагаш, важат за 5 или за 10 години и нищо не може да ти попречи да се изпълниш този срок, за който си кандидатствал и да работиш необходимите години, за какъвто лиценз си взел, примерно 5 или 10 години. Да няма никакви промени в закона за хазарта, които да те попречат да се изпълниш лиценза, за който си кандидатствал. Да работиш толкова, за колкото си предвидел. Този род на мисли, събития като това, може ли да очакваме през следващата година да бъде организирано? Смятате ли, че то е плюс за този бранш? Аз мисля, че такова събитие е плюс за бранша. Все пак тук се събираме наземни оператори и онлайн оператори има.
но главно наземните малките оператори, които са от всяко населено място на България. Тук има от различни градове представители и които обменят информация с производителите на игралната индустрия, научават нови за закона, промени в закона, обсъждат се идеи, всеки дава собствени някакви идеи, от които се пресяват. От тези идеи се пресяват най-доброто и това се предлага в Министерството на финансите. Така разбираме за някакви проблеми в закона за хазарта, които съществуват и ние трябва да ги изчистим пред МФ-то. Какво може да си пожелаете и какви са очакванията ви за следващата година? Очаквам следващата година закона за хазарта да се приеме такъв, какъвто го обсъдим асоциациите в работната група на Министерството на финансите. Защото безспорно е, че се иска промяна в закона за хазарта и е належаща да се промени. Хазарта все пак еволюира и получават се нов вид хазартни игри, които трябва да се регламентират по някакъв начин в закона. В момента отсъстват. И надявам се да има бъдеще и да има предвидимост, чуждестранни и български компании да могат спокойно да инвестират и да знаят, че условията няма да се променят. Добре, пожелавам ви успех на организацията и дано да постигнете целите, които имате, за да се постигне един добър бизнес климат в България и всички компании да вървят заедно напред. Благодаря ви, аз. Дано.